лого и какви елементи да използваме. Векторно лого на едно птиченце можем да направим само от няколко правоъгълника. В случая използваме програмата Illustrator, влизаме и взимаме Rectangle Tool, който разтягаме. Тук е прекалено тъничко и ще сложим по-голямо очертание, в случая Stroke, увеличаваме го на 12-14, след което с натискане на клавиатурата на Alt просто хващаме и издърпваме. Това нещо мултиплицира елемента, който вече сме използвали и може да направим същия елемент, като го преместим другаде. Когато натиснем Alt на клавиатурата, се появява една бяла стрелкичка и когато бялата стрелкичка има, можем с издърпване да направим това още един път. Можем да го правим колкото пъти искаме и можем да изработим нашето лого, като направим само няколко правоъгълника. Изравняваме тези две прозорчета, изравняваме тук тези двете с Alignment горе в ляво, като за да задържите два обекта, кликате върху единия, натискате Shift на клавиатурата, кликате на втория обект и съответно те вече са заедно. Горе има подравняване по лява ос, подравняване по дясна ос, подравняване по горна ос и изобщо много неща, които можете да използвате, но в случая ще използваме тези. Това ще го намалим, ето така, ще го направим по-малко и ще го разтегнем настрани. Това пък ще направим по-тесничко и по-широко. Може би това още маничко ще го увеличим. И ето го нашето правоъгълно пиленце. До сега работихме с черната стрелка, която е Selection Tool. Сега ще работим с бялата стрелка, която е Direct Selection Tool, което ще рече, че едното избира обекти, а бялата стрелка избира точки. След като имаме този правоъгълник, отиваме на бялата стрелка, кликаме върху една от тези точки, хващаме това кръгче и закръгляме. Кликаме върху другата, хващаме това кръгче и закръгляме. Ако искаме и двете да станат абсолютно еднакви, с Ctrl-Z връщаме няколко стъпки назад. Ако искаме да са еднакви, кликаме на едното ъгълче, избираме тази точка, натискаме Shift на клавиатурата, защото можем да хванем две точки едновременно, кликаме и на тази точка. И ето така заобляме и двете едновременно и така сме сигурни, че тази крива и тази крива са абсолютно еднакви. Същото отиваме и правим тук. С бяла стрелка кликаме на този и кликаме на ето този елемент, на тази точка, след което ги правим едно заобляне от двете срещуположни страни. Следващото нещо, което ще направим, разбира се, е същото. Просто отиваме на следващия правоъгълник, кликаме с бялата стрелка, избираме си кой от ъглите, а ако не си изберем, те се хващат всичките, затова с бяла стрелка избираме един ъгъл, избираме втория ъгъл и заобляме. Мисля, че може би трябваше да направим наобратно, така че кликаме на тази стрелка, кликаме на тази стрелка и заобляме. И ето го нашето малко птиченце. Ето тук може да му сложим още едно крило. Можем да го сложим отзад. Можем да направим така, че да му сложим и око. Ето тук ще сложим едно око. Всъщност пиктограмите са тези, които ни помагат да правим такива стилизирани елементи и най-известният творец на лога е Стефан Кънчев, най-известният българин, разбира се, Стефан Кънчев, като той има изключителна база от изключителни лога, които е правил, с които трябва много да се гордеем, все още се използват. Човекът е оставил доста голямо наследство, особено в графичния дизайн. Ето тук трябва просто да изравним ето тези всичките крилца, да ги сложим, хванахме трите обекта и им даваме ляво подравняване, за да може те да бъдат на една и съща ос. Съответно, може просто да свалим тези надолу и да вдигнем това нагоре. Всичко зависи от това какво бихме искали, разбира се, да постигнем. И ако кажем, че това е нашето лого, което е съвсем изчистено, съвсем елементарно, вече следва това, което трябва да направим, е да си направим една страхотна презентация, да си мултиплицираме това лого, да го сложим на много места. Но за нас е най-важно първо да имаме идеята какво да правим, второ да започнем и да работим в векторна програма, тъй като да бъде векторно е много важно.
Можем да си отцветим този цвят тук вътрешния, можем да направим логото с някакви цветове, можем да използваме абсолютно същия цвят и за втората част. Като кликнем на второто, отидем тук на eyedropper или така наречената на български пипетка, след което можем да променим цвета по начина, по който ни харесва, в случай, че искаме да има различни цветове. Понеже всичко е еко настроено, можем да използваме някакъв такъв тип цветове и нашето бърт лого или нашето птиченце е готово. Ще се радвам много хора да опитат да направят този елемент. Ето така, с Alt, хващайки всички тези елементи, появявайки се втората стрелка, просто издърпваме настрани и правим няколко пъти това лого. Можем да го мултиплицираме, можем да направим каквото пожелаем за нуждите на нашия бранд. Колкото по-изчистено е вашето лого, колкото по-ясен е знака, който има в вашето лого, толкова по-добре работи той за вашия бранд. Първо помислете какво бихте желали да направите и после продължете. Ето тук можем да го направим да бъде пробито и да няма бял цвят. Просто ще бъде направено така, че логата във векторен формат обикновенно ето по този начин хващат фона и в зависимост от това как е направено, може да се по различен начин да се преработи. След като сме готови с логото, имаме stroke, е хубаво да минаваме през Object, Expand и ето вече имаме една линия. След като това Expand сме го направили, защото когато имаме това лого, което е с очертания и бихме искали да го намалим, тези линии продължават да бъдат толкова дебели. А сега, когато направим всички тези линейки ето по този начин с Object, Expand, вече това е елемент, който можем, ето и тези ще направим Object Expand, това е елемент, който можем да скалираме по всякакъв начин и той няма да има stroke или външна линия, която да се оголемява или намалява. Ето вижте какво става с това. Очертанията остават по същия начин, а когато е с stroke и е работния вариант, очертанията остават още по-дебелички, т.е. те си остават пак на същата големина на този stroke. Така че има много специфики, които може да научите в безплатния ми курс графичен дизайн, който правя вече 4-та година, като се занимавам с графичен дизайн 20 години. Ще се радвам да станете част от безплатната програма на курсът Graphic Design Basic